на 12 май, гледам от 11 май. Те си са подигравали, той че един Валю, липша на гара, учина като така, че на строителен обект, може да посети Валю Валентинков и че Галя отишла около Петро и там селото е много бурно. Какво са подигравате сега всеки ден? Слави, що даваш пари на тези си изроди, естествено беке заплати, че от едно изречение си ръководи живота. Аз съм зле тия дни, да. И окото ми зле, и аз съм зле, защото това не ме признава и не е честно да даваш на незаслужили с нищо твоите пари. О, за пари, да, за пари, ти за едно да те кажи, да, за пари за секс съм съдран. И ти казвам, путката ми като се повреди твоя пенис от неебани, защото някой от пребавани ходят по лекари, пък ни от неебани. Сега съм се взела един студент да видя колко ще се вталя и ампия, да, какво друго мога да правя, освен да имам някакви сили, защото вчера казах на моите близки, че нямам сили. Защо се прииграват? Не ми вярват на Камка ли Петро? Какво иска Радков? Да пукне. Станислава Ганча, него те кривогледа. Аз съм нападната и Слави, те са подиграли с мене, къде бях гледал, къде бях Слава, защото всички, които са записали, имало интерес, има. Ти за една баница ли? Защо? Ти, нали, много можеш да готвиш Иван Зелидев. Изпади Иван Виков, да ти пукне татарски, дето ти каза, да ти пукне Радков, дето той има кривогледа жена Станислава мършата. Ясно ли ти? И ти, ако не се знае, няма никога да имаш Станислава. Защото Станислава е много мръсно име, ясно ли? Тръгне да се подиграва този Италия, първото, което не е хубаво да има инвестиции в България, защото има хора, често които искат Сурипори да идва в България. То какво пишете и така, зато ли му дават се заплати? Да пукне си Радков долен. Скоростените рек. Кой да заплати? Те, че го не си, че той не е някакъв подиграв. Скоростените трябва да се разгуби. Изобщо, високи, ниски, лачно. Така е Царов да решава. Ешка на 12, дали утре ще дойде да напочете, защото много знаят. Седе лапчета. Идва Кейди класи до Търника, ти какво? А зато и се какво са приграти с Кали Петров? И от Кали Петров живеят хора. А Перник мършата, Биляна Илева мършата, като чух на един концерт. Слави или аз ще стана, като дойде да мъдели с джипови, още да граждане. Перник или се откажи от той нещо, защото той ти петно за цял живот. Нали, не дойдох тогава на Перник, защото вечерта и какъв е, защо не дошла, защото ти много искаш, бе, ти какво даваш на среща? И ти си усъкатен човек от Радков. Радков да ти пукне, да и оче дет направи втора група вътре. Той си прави собствена група, ние се подиграваме, пък се подиграваме с тях. И никакви заплати на хора, които просто се подиграват. Те си завиждали, че още всяко от надкасти, защото почнаха и не че това просто се сравнявам, защото аз си видя да водим шоу на по-сакара. Те от начало сакарахме, сега те всички копират. Ти ще ми дадеш ли специалисти? Да обичаш Андриана, както пише, аз те обичам, те са ни тегоба, като са тегоба, изпъди ги. Да ти пукне Точканов, да ти пукне Радко, да ти пукне Юрия Йочев, пукне Диса Гечев, Шрадио, Диса Добре, изобщо нищо общо няма се. Ясно ли ти? И като не си добре с нумерология, трябва да питай мене, трябва да питаш само мене. Имате бъдеще или Анна и Гатта, всичките, които питате за мен, защо не ми направи реклама най-добрата астрологска и нумерологска, защото ти тей, се поиграват хората с нас и на някакви елементарни песни изкарат и пари, ама едно коза на мен да сбиркам пейте и око остана. И после някакви тъпи реклами, как имали да вам никам или няма, промито ви окото от такова. Иван Михайлова написала, що не говориш, защото не обичаш истински, не си се научи как да обичаш. Ти като обичаш, ще кажеш Филип е мри, Йордан Йончев мри Точканов, мри Вълчев, защото трябва. Въпросът е първото те с педерастите. Край тебе. Защото Креснете Николов ти иззет от себе стремоти тази пазачка предпиш на Пългри 47 и Бояна предписан ли? Купили къща за 470 хиляди евро у Калофер. Кой ти пречи да ми приемаш нещата? Аз искам 220 милиарда да има, тогава съм спокойна. Защото видяхте хората, аз не обичам да живея без пари, ясно ли? И се чуя кое е отива, он е пътотил да си здрави, защото много съм била влюбена в тебе и ти беше проблем на държавата. И заради тези изрази, какво крещи сега, кому да заплати? Да пукнеш Радков, чумата те тръщи. И Радковия син да умре, и Цветановия син, ясно ли ви? Защото пък чатнат Диана, трябваше там да ги чатне. Вълчеви, Радкови да пукнат. Някой стойче. Подписахме се тук на един кошия да помогнем един украинец и викат раздавате на Украина, къде съм дължал България да плащам? Те се едно аз да учил Украина да кажа, дайте ми 600 милиона. Що? Защото България да. Вие дали и Италия, честите кошиите жени им трябва тук чужденци. Дойдоха, спънаха, се паднаха няколко тъна и кой знае какво живе. Цигани. И аз първо съм карал колело,
чиста улица, не тя никой. Изпадете цигарята и туршата, тук да тогава ще е. Тия дни нямам се и да става от леглото, защото това ме унижава пред цяла България. О, се дал на други, заради кого не съм жен. Славите, да, и тън съм, но и те бяха преди години. Дойдоха до центъра на Търново и дойдоха до Чолаковци. Какво ти пречи крайен спокоен квартал? Те, че като те повреди колко като трябва да такъв спокойно. Ще осъдиш ли Иван Михайлов Иванов? Един мъж съди тези, които са вреди на жена му, а не някакви изроди там. О, Радков роден да пукне, о, Цан ли роден да пукне. О, роден да пукне. Най-важен, за кое е най-важен вине? За фалшивите и песни. Бог да накаже. Да се разпръсте екипа. И като се разпръсте екипа, той да е знак, че любовта се прокарва път. Радко клаша, бреш. Какво се отишъл са? То не е интересно, черто са клас. И какво пишете против това? Иван Миков става от 300. Издрог. Павел Митъл Мършали. Знаете, че не става тук са тема и заради те, брати, да прости друг Павлина дука почина. Защото една като сме работили на минус колко градуса навънка да чисти тях, и всички като нита знам, ти си много добра. Отивам от чисто, чиста тека, що си защото всяко нещо, което върша съм повече от професионалист. Станиславе, кой ги търпиште? Да се подиграват маниите. Вие 23 години сте проклели живота, ма другите са пред този развод. И не гледа от тях, не са пример за подражание, колко бедки изроди. Или Елиев се раздел да пукнеш, или Елиев да пукнеш, тази добра мърша. По някакъв начин говорят, на мен ми показва 18 те що не ги изпъди за мен 510 хиляди евро минимум заплатата да ми бъде отделно като любовник. Те не, защото аз струвам. Аз се помолях, той тръгнал да записа има интерес. Има, той значи, че има интерес, това е да не е женен, всичките да му крадат парите. Отде ги вземате? Пред пред вас, а дори те пред мене. Аз съм помнал, в България съм най-добрата на що не съм най-богат. Тейлито работеше, на полиция работеше към ВТ, къде е художничка рисува, той на чуждите хора дава картините. И ти казвам, тягайте се, рисувайте и си появяйте таланти. Как че често приятели да почнат инфлуенсърство, да разказват как ги вгледала в тази напрегната атмосфера. Защото екипа да стави изразите, ама аз и моите екипи казват педерасти. Стави педерасти, че да табият към шик. Но след като се бият към шик и да видите, какво са хилите? Гонджи пиедето, то си изразно. Я мах не бе, лъжави, чумата да търсите. Не учиш да работно място, имат ли се? И уняста къде играят? Дебелата мърша, ден трябваше да бъде уволнена Георгина Мърша. Психопат. Казвам Доротея, че психопат, Джон Бон Джови трябва врежда, те са хилят към чата по моите текстове струват милиарди, махайте се от фирмата. И 7-8 тиви не се немат и слави, като са нагли, той да ги напусне да демонстрира, че това е по-важно. Евгений Чулата го тръщи, ще го варди, ще има работа китайци, да слави китайци. Камен да ни приказва, че утре, еди класи идва при няколко месеца от Турно. Вие сте такви хора да решете с жените, бе. И 60 години утре ще прави Камен. Те не, другия да връщи. Той е пътване, дете, защото казах ли, който трябва. Те сме етапи само, защото не го разпознах, и той, защото не съм ги чуя от години. Години не остави так. Славики, който стракът се говори, че раздела хиляди души и Вилкана, и Велина, и Гестин, и Милени, и разни други постъки долу. Царижа, кой преди да служат, ти трябва да ми кажеш активизъм, ти си наша работа, нали не споделяш? И после 300 души и дигат на платформа за добра мършата и ето спрямо. Какво става Слава Никол? Волейболиста говоря. Наша възможност, хореографи, волейболиста. Нали? Отивате градове, живи, трябва да завършва повече да се върнат. Показах София, Шумен, Габрово и Велико Търново. Боже, не позволява и никой да заблуждава Слави и откъде вземат пари. Ама ние екипа, що прости? Никой да не дава да се има с такива пари, да кажа Слави, ти си некадърен, не жена жота. Той обиждахме, той обижда всички, какво правиш Афеник? Та смърша мляда лева, дето обичала зет, обичала мъжа, обичала най-мъча. Значи други да ги издържат. Ясно ли чужди не се издържат? Георгия това мърша, те, какъв брат се получа? Що искаш да ти Слави за това? Да пукнеш Георгия Кова и аз ти казвам, да те следят Слави да те предашат. Пък ние дали го пазят, като го пазите, предашете го, му кажете да дойде на Велико Търново, Чолаковци, въобще 8 се бява една изход, тази точно пътенете. Аз казвам адреса, той личните данни, които ти си дават, пък тук на всяко нещо дайте ли си дам, да усилиш усилвател на басите, тук да усилиш звука, веднага дайте, и какво са преземате всички лични данни. Нищо не пречат личните данни. Затова има медии. Някой ако тръгне да краде от тях, това е 66, 10, 18, 48, 4. Де го дам, доброволческия труд. 66, 10,
1848 4 да даде на 75-10-04 2015. Това трябва от 2014 или 2012. Аз съм много какво какъв номер ми измислили от това. Пък това е трябваше 48. Какъв номер му дали от Габро. По-рано казвам, ела на Габро да смениш. Първият не беше 75-10-04-14-35. Едната ми типова веля ги покажи. Две типови, защото се срещу нас. Едната висше първа степен, друга бакалавър, после не е достатъчно повише, не е ярък повише. Висше първа степен, висше втора степен. И се уча, кой не мога уча. Той ли е проблема? Кой се подиграват с мен? Аз ще свикна, значи 20-30 години живота на Слави да губени в подигравчество и за той пък се подиграва Слави с тебе. Се правеше на тебе, са има ли божествено, доказва ли? Ама аз веке, що се подиграваш като той продюса Пьотов част в твоите дълги години? Защото много се подиграват покрай те си изроди. Защото като пукнат те, какво баби, ставате ли му викат, защото има много сърца, какво си те края средата, бабе, какво ги е умалял? Той няма нищо общо с Слави да правят такива истории. Прави! Като пукнеш свири пенешни начи прави. Какво искат да път? Какво вършат те? Дори надказ, подкаст, истинско, когато и те, модерно, какво си тръгнал срещу мене, бе? Знаеш, че ще вари пердак ще нещо и целта да постигнете. Може ли той да не мога ви купи къща за 480 хиляди евро през това време на сила? Ние се записали да бъдем известни. Бог да каже, които се записахте. И други има интерес да раздаде какво накрая и искай бандите и тени, нали готвиш дете, като не може да готвиш. И ще готви, има копешки, бандите целио хубаво веднъж купувахме. Има и копешки край хубави, само за ядене ли създаде на връзка? Съм се предлагал 26-27 години, не мога да се прави. Сега оправдава се, че там, дори стана на първия, що ходиш на 5? Прати го 5 евро, стоеността не е чист да учи петица, така да ти пратя по 4 евро. И нахалени, гизейни, дойде и до центъра, Васен момчил Иванов, с това не говоря да ги на шипка. Той, че някой да шипка най-долните неща. Ти ще гейте по адреси, славяй за най-се по-хубав адрес от шипка едно. Ваня Демчо, Гутьо, Григор, Гутьо. Изроди, я ли пили, аз съм пък Рязанско. Или ято мъж е такова викара, да съска всичките. Петя къння, която не му с журапите, като се раздава колата й. Естествено, че като твори са проклятико. Ти си много претенциозен. Те ли изпълнинала едно към седа котикът кортани, те ли срам с циганки. Друг шоколад ми правя, скрънза. Скрънзълът не съм прави брак. Имам си космодиска от преди единия падна от олета, защото майка помаща, като пък една ковшика и без космодиска не мога. Боли красива ръка с закръстела, дай парите. Той не иска да ни дава пари на жена, се само на мен трябва да дава пари. Да, и излезе, и такви сте на колко сте години вие да ни създавате дом и семейство. И Слави, аз съм точно ти така ти пашам, да ти пък е точка на съдеца геча, полицейските пътуват там, да ни дадат ти, защо ви купи сърдо? Той ще върви с тези сизори. 30 години човек мога разбере, че той са под хора под него, Другови Петров пред този раздом, Ташканов пред този, и той с такива хора се оплашва от бурака. Тъй ли? Какой е виновен? Па да не говорим, че поне с надкаста. Аз кажа нещо, той ми се каже, отивам при Андраен си прави надкаста на YouTube канала. Моя кипа си не можеш, ще платиш на IT специалисти, ще платиш да ни купиш нови къщи патенти, защото аз трябва да обикаля цял свят моята нумерология. А не съм популярен. Аз съм популярен, да узърте няколко години цяла България. Сами не може да пишат текста сами. Аз да съм безплатен сценарист тук. И безплатен, режисьор, аз мога казвам. Аз казвам, кой казва това, аз си мълчи, с как ли си роден? Нищо общо няма с побойника, Валчовата в рождение, се пърна Славика, няма с отентата. Как ще му измислиш, че има? И сега да раева мършата на един тук си трябва да гледаме наука, няма да му слава. Сега да раева мършо, добреш. И товарищ Путин на нас руския децо види цата и тя трябва да пукне. И аз ли чак прекалено правосъдие за убийци няма да има. Никой се убил от един кибок. Чисто, ти си много чист. Кретени, цигани, аз като мина са го все пак правите и турите от Слави и София Марино ще издържа. И тях фабрика заради, цялата ти да се уради София Марино мършва. Като ходихме на ние продължаваме, видя и тръгва професионално. Ти може ли да държиш с мене? И като се оженеш за мене на сцена и погледаш другите, кажеш няма като Андреана. Те ли? Кото ми, представи тако ще гледаш. Ти като си усъкатен, така усъкатен. От кого усъкатен? От Радко. Що не убиеш Радко? Защото ти знаеш как да се отклеш. И хората се обаждат, и политици се обаждат, и на вас да им властят.
30 години да застане, Рупецо трябва, Рупецо и куче убийца, и Слава Тоно убийца, Сатарена Мария, от моята кухня, Люба Кагаев, психопати там. Нали, изобщо не е интересно предание и за информация да разследвам. И слави, съм изпре знанията, уменията. И вярно образование, не е вярно, но да имаш 20 образование пак не стои. Влизава Петрова, чамолката, чамол да е свържена с чамол. Някаква мърша, беше доктор, ти следваш, то не и разгледа пенсията да кажеш за правител колко сте. Всичките певици викат да ластират. Защото на мен не даваш. Беше. Толкова сте долни, че ви ги лансират. Филип, да дадем на тях, чуждопоклонници, Бога да накажеш. Елия умря, Крисия умря, мърша. Тръгна да се без Олен Горанов. Чувата го тръща Олен Горанов, дето той пък направил хубаво, че Александър Айлата, ако всеки Евгений с Александър ще бъде, извън фирмата. Искам се седите, искам се студиото и сега си купим матраци и ще ни съгласлави единствен, който търпи на викове. Баратната ми оточа, добре ми оточа, добре ласка Димитрова, Любка Иванова, фалшиво счетоводство, Боже, направите проверка, 7-8 езики или че някой са до този слави арестувани. Защото нас искаше да го арестуват, че са бъдат оточени, пак после се остава кучата на комшийката Георгина, кой е мърша, комшийката Георгия, кой да прави, че Джорджина е голяма мърша. Аз казах да напуска, но тази година постигнах, ми спъдих и се дахох, не, за парите връщай парите за 3 години. Румен Стойчев е един полицай. Първо се ба сваля прегидната, сега ще преходи на точка нов. Прегидни кури, аз съм долна и оплеен ги има Любо Киро като израз Педерак долен. На по районе, единия район на Търново са добри, единия край на човек от си са лоши. Ясно ли ви, някак не е такова по районе, ден, да фалирам работа и по-шия вода. Ви купува не е хубава. Надежда мърша. И не са, ако ви путате окото те, моето правителство, се подиграе всички с рекламите. И не искам сули по-грозни хора по реклами да бъдат те печелят пари. Защото Илон Мъск като умре, Мелания като умре и дял Доналд Тръмп да знае, че Мелания действително е замесена в заговора. Защото вече като дъртяха и само секс, може и жена и мъж могат без секс. Ясно ли ви? По-рано, кои си много прави секс, тане ви това, ама действа. Те, пък нашите уж не прави много пътри. Не може да възприеме една история. Че бега баща да родя, че не може да прави да родя от неща. Че майка е подобна на моята, че казваш, че обича дете, че обича светлонизма. Турци си ради напоследък. Кой си като стана от 10 годишен долец и да се търся. Турци сериали почнаха да се приграват. Само един плен поносимо долу горе убияни. Внимайте с сериалите, сте прави, става, много знаете. И али аз съм любил Неделчо. Те, че Неделчо може да се приграви, защото номерок на срещате, който искам да направя нова връзка. Заради той, че става дава на чужди хора, после 23 години, що се дава семейство ми да се подобри и да забогатеем да сме добре. Защото другите никой не яблочета си, целият екип ще бъдат нещастници. Биляне не ма мърша, любил съм от седите, да аз там и се разредете, казвам дори от това, да почавате думите. Защото по-рано съм писал дори до взвод, съм спасява хора от тиша дава, защото съм по-добър психолог и от младена да го прави мърша. Ми казвам, като видят истинската любов, не знам какво прати, слава, не знам какво прави, що не знаеш? Идвай при мене да живееш, кажи независимо дали ми родиш съдъл, защото аз зъртете съм дела. И те съм ги сънувал, пада ми това мърша, пламенно сте плавили да врат. Така се снимаш, иска да го като искаш, значи образата ти я искаш. Защото Бог ти дава истинска любов, ти мъчиш да допъчаваш. Да ръбте един наши, тази са кейко, се разкриваш, те си изроди. Ако не си сред тези педераси, един може да каже, нямам жена, нямам дом, нямам семейство, никой не е родил от мене и тя, никой не е родил от тебе. Да се ви гледат изчадията, защото ти отнемаш функцията на другите мъже. Другите мъже, що не се да държите децата. И Сули Полиса се записат, че той всеки може да пее, аз ще те смърша, Илия. Да я лансираме, всички тема да не са малко, Бог да я накаже целия екип на слави. Против мен и слави. Тръгна са жените и я покажи като са главна кейка, какво ме намираха като той постоянно.
Всички други, ама не, Бог да ги накаже. Лоша слава. Станислава мършата не тъга. Калика Сергея мърша не тъга. То му падна на хълката. Кръстил Тейли, на Филип Танев да му пукне, на Цветан да му пукне, някаква ставате нарочно цей. Бакаря Теодор, на Радков не е Теодор Владимиров. Ясно те, Боже опази сам нощи. Владимир Касилков дете. Он от трета ско направи. Не бил подготвен. Той Румен Радев не е подготвен. Ама Славикът не дойде да се сближи с семейството ми да дава пари за той. И ета, не те, няма да нема, нека ти. Дай Боже и 7-8 ти всички всеки ден да те върнат. Които им дава заплати, да няма за мене. Защото за парите ли той са връзван едно изречение 30 години? Що не си дал на близките ми? Теодор Владимиров, ти нямаш нужда да видят стабилен сако, не изневеряваш. Един мъж може без секс, може само да мастурбира. Дядо ти! Аз говоря за дядо, за дядо всички ти знаеш дядо ти памети. Елия мърша. Ще ги слушам. Елия Тодора, мърша такава. Лансирах ги, прича за рата с трябва мърша. Ели, Криси и мърша. Всичките. И аз ще кажа, музикантите са най-мръсните хора и както пейки ще спре да пее, ясно ли? Да видим само музикантите са хора, той не възприема, че жена му открадънка пред продавата, аз родил мърша специално, всички, които видят пресули пулим сами на предизванството. Само аз не съм. Нещо нищо, що не ме покани, да разказва оня за Елина да му вре, Елина Кишиша от Бургас правиха атентат. И Въргаса, танета, и трябва мой с девети с ръце в печатарка. Те ли, майка печаташе най-добре. Отиди сега да мраете, какво против? Имаш ли някакво право да против? Аз си не откъщи, зарбите си разкривам. А те да ходят да разпитат слушанията, коя година как са събили на пътя някакви ще напиха един. Тей, тарачения мърша, рисува, всички рисуват. Всеки рисува както скимне. Даже пожарите иска ги гледам. Тази Чукерев ви най-долна. И неделчо е доста, що ще оженя за ля и ще провалиш брака с тия кита. Те как кръщели, какво има на едно кръщели, като сте дали дрехи? Микрофон, то всеки може да плямпа. Кой знае какво. Родила му дете и почва. Бившата ми родена на втори пил. То прикажете. И аз като съм се писала с някой, не знам, че ми бивш. И като съм отсядала някъде, дори ти казвам София, Владо се наали, дружба ли го, дружба не. Нали съм отсядала, после Владо се напишам нищо, какво мислите бе? Тяга вляза един купон съм ходила. Защото като съм спасява човешки животи, нали, еди кой ще се радва, после още аз съм вика, ник, стай или комела носък бе. Ти хори да едеш боб бе. И Слави се прави, че аз много я пък ти приятел. Слави идва и тук заедно с Салям, имам изделица, имам и неща. Ето ще трябва, ние възприемаме. Те цял си са колко особени хора има. Какво не възприемате? Намерете приятелки, намерете си от ергенките без прекален секс. Потом да има ли секс? Партини, ако старата с секс с всички, не? Човек да пробва, ти като пробваш, може 2000 жени да ти харесат. Не съм пробва. Усеща се, става усети, кой ще го тикат. И още не прави секс. Мъже, които им правят секс, севала. Да се намери някакво мазило, да изтърня на деците, защото аз вече не съм гордия стои. Аз за разслави съм тъй. Тя се търпи на викове или тя се търпи на викове? Радко го намеря с химикалка. Чупил, ото и аз съм нормален, съм се побъркал. Там ти проблем, че побъркай се не. Какво не си се побъркал? Какво толкова години си успял? Не си успял, защото си мизерни, гей, престъпник. Какво просиш пари? Никой да не дава пари на това. Имал, къде става къв тъй. Ти, що не искат те да се ожени? Цяла България. Благодаря да казва детка, ще те трябва да слави съзнанието. Сандра Раева, мърша някаква, изкочила от тъгала, корвееше, с коля към те става, иска всички, никой не е твоя, защото Бог не иска, защото има моногамни хора. Бог е казал, трябва да става, трябва да са заедно, като сме заедно се поболяхме. Петро, какво има? Павел Лало беше музикант, строителни и аз който съм много на сътения. Какво има да говори, пак перци и другите? Васил Левски, какво било, хори в квартала. Това ли си дава, до кога си загадате? Ти нормален чек, има ли да не си дава телефон на жена? Представете, че добия сили пътувам. Вече тъйкал съм тъй, когато добия сили пътувам. Аз съм поболях. Дай ми ти да пиша бълко. Отива и на нас, ама за май за юни. Това ли ти трябва на нас подруг? Ти трябва да грижи за нас. Не са ти те скачи, това да ги прави ями страда. Още малко съм да мрежа да не душмани такива. Кой го научи да сте душмани мъжете?
Няколко дена няма пенсия по жъртата. Не съм безплатна. Бог да накаже, че те ползват нещата. Те мислят да са жени, ще използват 30 години. Айде бе заплати. Кой си им дал до тук беше? Кои ще са записали? Ир да не видите. Няма ли те, които са записат майки и бащи? Като са ги страни, Бог казва да си поемат греховете с грях, са ражда любовен грях и после те си отговарят. Като тяхте пари няма стават, взети серите седети. Са записат сули, пули, той образование. Кой го учи на тъй? Дислава, няма, ти кой образование имаш от Дислава Мършо? Изложи банк, че по нечестен път се изкарва по име нещата. Не само като видят Фейсбук, трябва да дадат всичко за доцент, професор, знам. Чуста, поле, са легавете само стои. Мокли. Да са легавете да може да са бляква, да може да минат да се здрависат и не да мадразат. Кой не трябва на таква дъгава с заголени той? Кой бе първото са по-чести хората. Ясно ли? Да забрав, да възбуждала от други пред мъжа, сеята смърша. Ли, дуй, и всяка лигва кай хубав скали, и после викат, кай ти си тая при той, да дай ще отдели и чак си вярва. Ти не си казва, какво става в топси? Някаква циганка се заседи. Сега София Марина и Бургазлиева ходила другите на Ратейне. Бургазлиева ще ходила там, топ чува, че става глупав и дава от задния вход. И какво да пуска соли по фирмата. И такъв човек, ще му видят преди те навсякъде да видят тия, ако се скриш, трябва вили циганите с мангали. Топка, фили добре с София Марина. Лъжи, прави, спотяга хората и никаква полза нямате. Хората казват всяко нещо, което прави полза. Каква ти е полза, като ти прави? 23 години да се продаваш педерастията. Аз съм стар, дори и стар на първията, аз Бог ти ми подражи от всякъде. Хората пречат. И на улицата вика, хората пречат, Бог ти е пречат. Той срещу Бог говори всеки ден. Боже, не го слушай, сега какво говори. Ама виж го, какво го върши, го предаши. И веднъж викам те пазе, те като пазим ли го? Те не го пазят, го предасат. Горкия той! Беше бележете някакъв в затвора, бе! Хората искат от затвора да го тикнат, че блъза кучета той приемал, не знае как да хани рибки, прехранвал, прекален се те си Бога не граб. После оня отива и той, а чувства мене книга, друго и да кажеш, се написа книга ми да положа да ури прегавателно. Друго и да седнеш ти с литературните си дарби да напишеш. Рука чува, разбирала от мъже, големи емоции. Мой къщи се пее на шутката, не е интересно. Да лансираме филм, да правим мръсно, те сами си правят мръсно. Сега ще лансират чужди, ама не е твоите и го учат това идето. Напротив, като се създава дом, само мен ще лансира слави. Теодор Владимир Марти имат нужда от добър сако. И сега изприя Корея, що ще те предасат с камшици. И аз ще кажа, дайте ми видео как го предасат. И се обаждат прокурорите сами си заславили, искат той да не е женен. Защото да е подигравка, защото и прокурори, и полицаи, всичките няма на кого да се подиграват. Спрете! Бог да накаже всички в парламента, дето против мен слави, ами на люда. Или Сава Петрова някаква мърша, дето не дъгала и не кадърна, и Абровския мът, и той глупави времена. А той не беше до еди класа. Нали пак показват, че тази генка още с точки не са приключили. Защото Сави иска всяка да сърна него, никой не е за тебе, травеститка. Зад гърба ти изнеряка, абсолютно всички, които не мислят, че са за тебе. Защото Бог те те наказва. Той не иска ти да си друга. И Пениса ти казва Андриана. И ако аз ще родя, виновен е Слави. Ама аз те са четиите да се идоли, защото те идваха до центъра. Ама не са да видят мене. Пък партия на Андриана не е Итана. Итана на Таско. Остави ли я ли в парламента? Как ма не Слави отговаря? Той не е подписал. Не е бил на едно нещо, става подписа. Ела подписа и на всяка четна дата, че са жени за мен. Пък в случай, че това е проблем. Дори не се интересни вече певиците, които ти пеят правилно. Аз не обичам народни песни, пея най-добре. Пък, Елия, мършани, грамотни, нямате работа при дъртака са. За мен е са не дъртак, ако се не е разлика, дъртак. И после маните правихме те, маните и той да аз. Малумен човек само може да каже, да бе, аз имам колеги, нищо да се женя за Андриана, защото нищо да си легна да ям хляб и сол. Ще търчиш при мене, хляб и сол седиш, като се болни, ще намираш лекари. Толкова ми заедно. Съм читурала до обличение, колко ми става.
Трябва да се легави всяка мутра да ходим и при дъртаците. Филип Емри, вземай си метлата, защото класическата София е най-глупото училище. София, като Европа, мръсни, лайнари, хвърлят постоянно от прияждани. О, скъпо, като е скъпо, дете хвърля храна, дете хвърля, даваха, хвърляха дивани, футьолито и. За какво хвърлят? За какво толкова сме вели се произвежда, като се хвърлят? И вили да ходят да реват, и вили да ги започава от тези на другите. Толкова добре успокава вече, мога да каже, пукни Бенчо. Бенчо заради него отида да проселя парите без да обсебила. Защото Бенчо е дявол и на Даниела Мърша е дявол. Той не му става пеница целият тук да от него се занимава. Парите си психиатри. Психиатрите празни, о, как ще изкараме, всички ти сега там. Пак някой да затвори. Да не би да му влязат някои колеги с втора лоялност към терорист, към каква е лоялност? Ти да не си ги ражда, бе. Точно да пускаш да ти наяво да видим какъв терорист е бил. И да става агенция да подава жалба, че терорист е Евгений. Много нормален Евгений, някакъв неизменяем избор. Всички ти Евгения е трябвало, защото той те пречи слава да се среща с мене. Точно на предците са приемки, че първо съм такива, че съм набедена с заговор. Ти мислиш, че като си известен, кои ще правят заговори. Смъртен враг му точно не ти пък се пазил тук, ме излез от тази. Защото и ти толкова об себе набеше. И те се смеят. Ко разбира не той, разбира, то той Александър Психиатров. Маре те, той журналист е, соле по журналисти. Ма завършили, пък те, кой преподава? Ми гледа Димча мършата. Отури леко слушай, не крие нищо, просто пряко не ми участвайте. Да се налегавиш, нали се легализвам фирмата ми. И Бог ми дава знаци 18-4, става Бог дава ли ти знаци? Дава ти. Александро, ще издаде книга ми да продължа тене. Това цяло издаваш книга, тя песимистична се и после отивам на Варна. Ти по райони, и ти ли тръгка ми става? Това е добре да пустиш да намърша такава. Дето платформа, древна, вредна руса, мъчка, не ще ме да имитира, ана ще ме характери, че са, звътачи съм седма и по много неща. Мой ме имитира, ама късми е това варни жови, къде ти заедно жови срещу тебе? Златар, Корвар, такви. Емили, не вменяемо прокуратурата. Лена Брусал не вменяемо прокуратурата. Ти си я наобаха така, обаха. То си кара пълно с някакви циганя и сървайвери, защото черни мръсти, Бог ти ги показва кукавия. Черно и бяло никога не може да бъде в такъв вариант, ясно ли ви? Да може и да пускат лапови, да ми троват душата. Бог да ви трови на вас душите. Защото това е като били елитни хора от Тръбеш. И не можах да си да тръбеши, имал минерализър, имал сте имало не. Стави се ме водиш да печета, още не сме вкъщи. Лято да писа песни, само един педерас му те да каже. Като ти гледам романтични филми, се научи, гледай Ергена, се гледай брат, като те гледаш Бойко Василев е по-глупав, няма нужда да го гледаш. Бойко Василев програма, аз когато съм била учичка, да гледам програма, това не са научи, изобщо ти пати се прави. Ще правиш политика, имаш ли смисъл да правиш тези пъти? Никакъв смисъл. Само аз разбирам с политика от България. Политика значи някой израз, като го стреляш с химикал да го изпъдиш. Радко да покри неговата кръгля, те прави. Дали става Ганча мърша, става добра мърша, като гледа израз. Георгина кой е свик сучи мърша. У нас Петрова от Ергена, много бабате. Дори като си не много, ама аз казах прекалено, нали ще тръгали кампания срещу тези деца, повече и харесват кучета и котки от хора. И тя каза, психопатите са, които харесват повече живота хора. Те по-само това беше гръмко. Като тръгваше на линия, тръгва. И като не, пък тя като си и била първи производител и лъжи като първи април. И уж кауза ще прави, пак сама се боря. И животните, с прачки са хора, пък тук един Николай го назначиха за награда от себе, защото се подават на Запада. Не просто всеки се подмаза, и он път Дембите Лиляна, ти какъв си бе, се иззависава, ще им пичва, ще прави. Вари си някакъв сервитьор. Хора, желени, с големи синове, знае си да ходи, разиграва по ръбанас, оре се сила на ръбанас, с цигара, така с тези цигари, после, цигар, ти откачени ли си камери, ти си пушил. Аз една кутия се ползва 4 години, докато уча. Се правя на интересно. И това се прави интересно от 20 години, 2000 години.
Обичаш. Да ме няма тук най-добре. Тако кръстоса ти крака, всяко показва ти той. Той курвалът.